Teško, teško. Вино дайте. Пиян дано аз забравя. Туи що глупци ви не знаете. Позор ли е или слава? Да забравя край свой роден. Бащина ми мила стряха. И тез, що в мен дух свободен, дух за борба завещаха. Да забравя род свой беден, гробът бащин, плачът майчин, те, що залъкът наеден, грабят с благороден начин, грабят от народа гладен, граби подъл чорбаджия. За злато търговец жаден и поп с божа литургия. Грабете го, неразбрани! Грабете го, кой ви бърка. Скоро той не ще да стане. Ние сме синца с чаши в ръка. Пием, пеем буйни песни и зъбим се на тирана. Механите са нам тесни. Крещим, хайде на Балкана. Крещим, но що ми стрезнеем? Забравяне, думи, клетви. И не меем, и се смеем пред народни свети жертви. А тиранинът върлува и безчести край наш роден. Коли, песи, бие, псува и глуби народ породен. О, налейте, ще да пия, на душа ми да олекне. Чувства трезви да убия, ръка мъжка да умекне. Ще да пия на пук врагу, на пук и вам патриоти. Аз вече нямам мило драго, а вие сте идиоти. Слушахте в механата стихотворение от Христо Ботев. До нови срещи, мили приятели!